лекото отлича. Могат ли децата с увреждания да се отглеждат в приемни семейства? Надежда и домове за децата, заедно с доставчици на приемна грижа, разбиват мита, че тези деца могат да се отглеждат само в институции. На какво стъпва успехът? На партньорство с приемните семейства в процесите на закриване на домовете. Възможностите се отключват, ако децата се опознават в игрова среда, ако я има навременната подкрепа за посрещане на специалните им нужди. Необикновените деца имат нужда от необикновени родители. Този филм ви среща с тях. Приемен родител съм от 2010 година, декември месец. Беше настанено първото детенце при мене. То беше на 7 години тогава, ходеше в първи клас, в училище Ангел Кънчев учеше. За съжаление не беше много добре с учението, но до него момент не знаеше нито буквите, нито можеше пък да чете, за смятане беше изключено. И в разстояние на 2 месеца се справихме с четенето, с смятането, с писането. И до края на учебната година беше вече почти на върха в нейния си клас. Все пак тя е живела само в дом. Не е живела в семейство. И самата атмосфера вероятно и е липсвала. И на двете ни беше трудно да свикнем една с друга. Тя с новия ред, аз с новия човек, новия член в семейството. Но постепенно се напаснахме. Наистина се гордея, защото тя постигна доста голям успех, за разлика от това, което беше. Аз ви казвам, пред зимна ваканция тя не можеше да чете, докато деца на нейната възраст свободно четат на този период от учебната година, на това време. Това дете има нужда от помощ, има нужда от подкрепа. Ако аз там не съм до нея, то ще се срине още повече, болестта му ще прогресира повече. Ще каже, ето и тя ми вика баба Вани. И баба Вани ще ме изостави, както другите ме изоставят. Какво ме промени? Ами вътрешните промени. Просто гледаш от друг ъгъл на детето, че това дете има нужда от подкрепата ти. Не само да бъде нахранено, подсушено и изкъпано. То има нужда от цялостната ти подкрепа. По-ценно е грижата и обстановката, в която живее детето. Вече има голяма разлика, нали, от обстановката в дома и в къщи. Независимо дали е богата или бедна обстановката в къщи, то си е домашна обстановка. Трябва да й обърнеш внимание, като споделя нещо, също, нали, така, да го споделиш и ти с нея, с детето, да се съпричастна към болките, които тя изпитва, като каже, много пъти се е разплаквала, защо няма майка като другите деца. Какви неща има тук? Диван ли е едното? Диван ли е? Да, това е диван, Ами, през дома ми минаха доста деца. Първо 2 сестрички, които бяха осиновени, след това имахме голямо момченце, с което беше трудничко, и едно 17 годишно момиче, с което също беше трудничко, но което успяхме да убедим, или по-скоро тя се убеди да се върне при майка си. Трябва да обичаш децата, иначе няма да стане. И да искаш да растат в семейна среда, което е много важно. От нашия опит ние се убедихме, че децата, дори и здрави да са родени в домовете, поради една или друга причина изостават. Може би наистина персонала е малко, не може на всяко дете да се обърне индивидуално внимание, за да се развива то, било говорно, било двигателно и изобщо, психично и физически. И нашата цел е тази. И слава Богу, аз виждам, че се постига, даже съм изненадана и щастлива, че свършват децата в дома от 0 до 3 години. И като научихме за приемната грижа, просто спонтанно ни дойде. И на мен, нали? Към давай, ще вадим към тези деца от домовете. Нашата оговорка беше в началото да вадим здравите деца, защото здравите
да не олигофилярстват и те като други, които са природата така ги е създала. Просто да помогнем на това, което може да се оправи. И то, според мен, имаме добър успех. Толкова деца. От друга страна, може би не съм имала опит, смелост да поема болно дете. А сега стана съвсем естествено. Не съм притеснена и вече детето е месец и половина при нас и наистина нямам основания да се притеснявам, както в началото. Отделно, че съм си мислила, тогава си мислех, че много ще ми е мъчно за детето и ще плача едва ли не всеки ден и как ще скрия сълзите си от него. А се оказва, че сега, не знам, може би с годините човек някаква рутина добива в тази работа и разбираш, че можеш и това да направиш. Закуска, обяд, вечеря, ръцете да се изменят всичко и сикват от начало. В начало ми е трудно да е такива деца, обаче сега са без проблеми. Само да викам, те внуците, като са при нас, хайде, ръцете са мият, че вечеряме и се нарежат всичките на мивката и тем по един. И си помагат един други. В игрите са заедно. Плаща се стократно. Като те гушни, като ти каже обичам те и искам да те цункам. И нямате представа децата как изграждат самочувствие. Сега той детенце, дето отскоро е при нас, не е слагано дори на гърне. На 4 години е. И сега, когато тя успява да се свърши работата на гърнето, за нея е постижение и тя е горда и постоянно повтаря, че какво правим там, нали? И тъй, и баба казва браво, и цунка, и така. Значи това е много елементарно, но за детето е такава гордост, такова самочувствие придобива детето. Важно е, много е важно. От мъничките неща, като тръгнем и така. Много ще е трудно, защото детето е голямо, но вече има резултат. Значи първите пъти, когато я слагах на гърне, ревеше, плачеше, сърди са и натиса, ако щете. А сега вече без тия изпълнения си свършваме работата. Стига сте спад през на 4 години дете и 2 месеца. Просто няма как да стане. Просто го учим, в момента го учим на елементарните неща, когато едно дете подраства, например, стане на 1-2 годинки вече. Да може да дъвче, да може да пие вода, да може да си каже какво иска. Взаимно си помагаме. Мъжът ми ходи на работа, но винаги е готов да... Като трябва ще излезе от работа, ще ни докара ето с колата, като се налага. Дори да се съберем някъде, също си им обясняваме на хората защо помагаме. Защото при нас може би се е случило така, съвпадат ни идеите с моята жена за толкова години съвместния живот, познаваме се от ученици още. Но и аз не че искам да се похваля, но просто ни идва отвътре. Просто ние са тормозим, като виждаме какво става с такива деца. Затова искаме да им помогнем. След като започна държавната политика за закриване на домовете за отглеждане на деца от 0 до 3 години, възникна необходимостта да имаме знанията за отглеждане на по-мъничко бебе. Всъщност ние сме минали обучението и за под 6-месечна възраст. Кратък опреснителен курс с медицинска сестра, психолог, социален работник. Преминахме аз и съпруга ми. Наново, нали, всичко преговорихме и всъщност профила ни стана от 0 до необходимата възраст, защото той нашия син вече стана на 16. Ами бях осведомена от отдел за закрила на детето, че предстои вписването на първото ни приемно дете в регистъра за осиновявания. Мисля, че на всеки му е безпределно ясно, че дете прекарало в дома ни повече от 5 години. Емоцията е много силна. Именно това ни подтикна
Беше първия ми мотив да искам друго дете в семейството. Първо разговарях с семейството си, включително и с приемното дете. Дали имат ли желание, готовност, дали ще срещна тяхната подкрепа. Така приеха радушно моята идея. Освен това течеше и закриване на дома в Русе. И така стигнахме до решението да вземем още едно дете в семейството. Бележим напредък в развитието му. Вече ходи за една ръчичка, не си смучи пръста. Доволен и щастлив е според мен, изразява емоции, докато като дойде не изразяваш никакви емоции, нито положителни, нито отрицателни. Просто за мен той е щастлив. Просто това ни лошите, страшните диагнози, които му бяха поставени, вече отпадат една по една. Остана диагноза, която е просто, може да се случи винаги при всяко дете, лечима, безпроблемна. Лекуваме я в момента. Мисля, че ще постигнем успех. Надявам се, че дано гледат това предаване много хора да се замислят да помогнат те поне по едно дете. Важно е двамата да са убедени, че могат да се справят, че е хубаво, че е полезно и за обществото ни, и за нас, да осмислим живота си по някакъв начин. След като децата не са излезли от дома, защо да не помогнем на такива дечица, които, за съжаление, са останали без мама и тати. Не говорим тук за пари. Тук говорим за човешки морал, за човешката етика. Да помогнем на човека. За парите има кой да мисли. Първо трябва да помислим за тия деца, които подрастват, да им се помогне, да им се даде някаква стабилна база за начало на живота. Ниче не ме е било страх, беше. Имаше и голяма доза притеснение, но си мислех, че ще се справя. И мисля, че в утрешния ден също го биха харесали, за да си намери своя дом и своя път в живота, някъде, където би бил наистина щастлив, желан, чакан, така нататък. Най-важното е да имаш в сърцето си място за едно такова дете, което много е страдало. Защото всички деца от домовете малко или много страдат от тая изолация на външния свят. Трябва да си широко скроен, за да приемеш и трудностите, които те очакват. Иначе не би се справил, ако не си широко скроен. И трябва много да обичаш.